Една нощ може да посетим Анкара с нашите F-35. Това са думи на гръцкия министър на здравеопазването Адонис Георгиадис, които предизвикаха, бих казал така, смут, шок и ни накараха да повдигнем вежди. Това изказване искам малко повече да разясня за него в това видео, защото е много важно да се чете между редовете, когато стане въпрос за дипломация, и ще обясня откъде и защо е до този цитат и какво значи за напред. Ще ви дам малко повече подробно за останалата част на изказването и след това вече ще го коментирам. Освен това, че една нощ гръцките F-35 може да се озоват в Анкара, въпросният министър казва, че Турция няма авиационните възможности на Гърция и че между Гърция и Турция може да има само или диалог, или война. Това са много крайни изказвания, особено ако ги вземем в подтекста на това, че става въпрос за две страни, членки на НАТО. Сега, откъде идва това изказване? Преди време, преди 2 години по-точно, Ердоган, покрай проблемите в Егейско море, което станаха между Гърция и Турция с онези сондажи, Ердоган каза, че Гърция може да получи едно внезапно посещение от Турция една нощ. Та, по тази линия е това изказване, тази, така да кажем, заплаха от страна на Ердоган, някакси сега дава отражение. Разбира се, тази линия на напрежение е поддържана умишлено между Гърция и Турция. По-късно в видеото ще обясня и защо. А сега, какви бяха реакциите в Турция след това изказване на гръцкия министър на здравеопазването? Министърът на отбраната Яшар Гюлер каза, че Адонис Георгиадис може да дойде в Турция само като турист. Това бе изказването на турския министър на отбраната и че го очакват на туристическо посещение. Мисля, че един добър дипломатичен отговор в интерес на истината, а не да се преескалира изкуствено всичко това нещо. Мисля, че самото изказване тук говори за моето лично наблюдение такова, за едно по-високо ниво на дипломация, ако трябва да ги съпоставяме двамата, гръцкия и турския министър. Разбира се, това изказване, мое лично мнение на Георгиадис, е така доста бутафорно и не мисля, че има здраво мислещ човек, който може това нещо да го приеме като чиста монета и че това още може Гърция да си го позволи. Сега, Ердоган също излезе с коментар по тази тема, като каза, че те никога не биха отказали ръкостискане, но винаги когато чуе, че нещо ще стане изведнъж за една нощ, се смее. Сега, още повече, това е смешно при положение, че това поначало са негови думи, но като цяло отговора на Турция е така много спокойно, много балансиран и аз не мисля, че те още са го приели това като някаква реална заплаха. Сега и малко повече детайли, малко повече размишления относно това, защото нищо не трябва да се подминава с лека ръка и да считаме, че е просто хвърлено в пространството. Тази линия на напрежение между Гърция и Турция, знаете, тя се засили изключително много при сондажите на Турция в Егейско море. Тогава в крайна сметка Франция се намеси и успокои нещата, именно затова сега има едно продължение на тази риторика. Важна подробност относно тази линия е следната сега, да си говорим вече сериозно. Турция изключително силно се заигра в Близкия изток, в източната си част, обръща страшно голямо внимание там чисто военно. Същевременно търси едно отлепване от Съединените щати, да не кажа, че наполовина тя го е направила. И този вид еманципация, т.е. да се ангажира военно, да търси отлепена от щатите, да се опитва да бъде така един буфер в войната в Украйна, всичко това е притеснително за Съединените щати, защото това е най-голямата армия в НАТО след тази на САЩ. Да, това направление, на което виждаме Атина Анкара и това говорене от страна на Гърция, това е така един вид да се тества Турция, по някакъв начин да бъде така леко притисната от Запад, за да се върви към това Турция да бъде вкарана в релсите на Съединените щати. Това е много основно. Сега виждаме така опипване на почвата, би го
би го нарекал, от страна на запада към Турция, чрез Гърция. И не знам докъде биха могли да стигнат сега. Гърция, подозирам, че готвят за някакъв резервен план, в случай, че Турция бъде тотално изпусната. Разбира се, Гърция няма тези ресурси, нито жизнени, нито икономически, да бъде една военна сила като Турция, но все пак такива са белезите, че се опитват да я доближат максимално до една военна сила в една военна сила като Турция в региона. Пак казвам, не може да бъде от същия ранг, но те работят в това направление. Защо го казвам това? Защото има белези въобще цялата модернизация на военната техника в Гърция на лице. Съединените щати не им бавят самолети тук, както при нас. Отделно има много силни американски бази в Гърция, който желая може да провери. И тук, като включим историческата обвързаност на Гърция с Западна Европа, мисля, че нещата просто се нареждат прекрасно. Да не говорим и за историческата вражда между Гърция и Турция, която съществува, така че някакси много от нещата се изясняват. Защо казвам свързаността на Гърция с Западна Европа? Защото съвременна Гърция, модерната Гърция, която е в наши дни, тя е творение на западноевропейските политики през 19 век. Знаете, че Гърция води война за независимост с Османската империя, дълга 8 годишна, но Гърция не води сама. Там подкрепата от Великобритания и Франция е внушителна, а да не говорим, че има и подкрепа от Руската империя. Докато ние имаме подкрепата, говоря за чисто практическата подкрепа, военна, само от Русия. При нашето освобождение Русия се бие, Османската империя побеждава и се освобождаваме. Докато при Гърция, напротив, там Запада е доста силно консолидиран по отношение на това, че трябва да има Гърция на картата. Самото това нещо Гърция да се появи, извинява се, че се връщам толкова назад, но е важно, за да разберете важността на Гърция в очите на Запада. Гърция е била проектирана да се появи на картата още през 18 век, но понеже избухват Наполеоновите войни, това нещо е така избутано малко по-напред във времето, като втори приоритет. Именно това избутване напред във времето отговаря на въпроса, че те са държали определено силно да се появи Гърция като независима държава, да се отлепи от Османската империя. Затова са искали да бъдат сигурни и Франция и Великобритания, че това ще се случи. Защото ако бяха подели някакъв такъв ход по време на Наполеоновите войни, когато Великобритания и Франция воюват, разбирате, че е много неясна ситуацията и съответно изхода от нея. Та сега, връщайки се на темата за съвременното напрежение между Гърция и Турция, тук изкача един въпрос. Ако Турция продължи с този вид политика, който води, ще бъде ли впрегната една Гърция за още по-силен натиск по отношение на Турция, дори и чисто военен? Честно казано, предвид, пак казвам, историческите предпоставки, които съществуват за нещо подобно, защото тук имате един Кипър, сами знаете, през 70-те години, който се разделя на две части, гръцки и турски. Предвид тази предпоставка, би могло Гърция да бъде изманипулирана и да бъде хвърлена в огъня. Наистина, съществувам, че има такава вероятност, не в близкото бъдеще, но знаете, някои огньове, за да се разразят, им трябва повече време. И е възможно нещо такова. Същото, между другото, направление, каквото го имате по отношение малко по-нагоре, Полша-Русия. Тоест, там също може да се използва подобна риторика по отношение на обвързаността на Запада, която Полша има с него, историческите предпоставки. Едно към едно ситуация имате тук. Така че, възможно е, не се знае до каква степен ще бъде модернизирана една Гърция, защото ако Съединените щати продължат да наливат, така да кажем, очаквания в Гърция и обещания, всичко е възможно. Кипър би могло да бъде голямо разковниче в един такъв проблем, една голяма ябълка на раздора. Това, че са част от НАТО, съюзите се изключват и се разрушават. Така че не разчитайте толкова много на договорите, които са разписани. Когато се стигне до война, договорите и хартията вече няма значение, няма смисъл. Договорите и това, което е разписано на хартия, това има тежа само в мирно време.
А сега какво значи това за България? Ние сме силно обезоръжени, нямаме никаква съществена модернизация на армията, така че ние това, което можем да се надяваме, е просто такъв конфликт военен да не се случва на юг от нас. Защото това ще означава, че огнения военен обръч се затяга около България. Защото Украина по едно направление, в Косово постоянно тлее този пламък, който може да бъде, може да се превърне в пожар във всеки един момент, докато това напрежение в Гърция и Турция, то някакси плавно се увеличава и се контролира все пак от западните сили. Увеличават го и го намалят, когато сметнат за добре. То в Косово нещата могат да придобият ужасяващи измерения в рамките на една нощ. Това е, което считам, че може да стане. И ако включим и един конфликт между Гърция и Турция на юг от нас, ние просто ще сме заобикали. Само в Черно море, да не говорим, че и там има съответно проблеми по отношение на руско-украинската война. Просто от четирите ни страни ние ще сме заобиколени с бушуващи пожари. И за съжаление, вие знаете, че когато навсякъде около вас гори, това рано или късно застига и вас. Това е, ние в случая можем само да се надяваме да не се стига до там, но пък политическото влияние на България е такова, че ние дори не можем да бъдем някакъв буфер между тези държави. Никой няма да ни пита за нищо. Така че ние можем само да стоим с кръстени ръце и да се надяваме в случая. Та, това е по отношение на това напрежение, което се поддържа, разгаря и намалява в Егейско море, а и не само. Надяваме се нещата между Гърция и Турция да придобият един по-спокоен тон. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако това, което ви предоставих, ви харесва, абонирайте се за канала и до следващия път.